Какво всъщност представлява мърджа? Значи, апенда беше все едно правите копи-пейст и общо взето правите много повече редове, но колоните са общо 3, нали? Не станаха повече колони. Докато при мърджа взимаме две заявки и казваме спрямо този критерий намери същия в другата таблица и ми дай тая колона от втората таблица. Ние така правим и с VLOOKUP-а. Имате нещо като критерии, на базата на което да търсите данни в друга таблица. Нали? И сега примерът, който имам тук като merge команда, гласи така. Аз имам таблица с списък с различни складови места. И тази таблица се казва складово място. И в същото време имам портфолио от продукти, като таблицата се казва артикули и от портфолиото с продукти виждам кой продукт на кое складово място се намира. И задачата ми е в таблицата с складовото място да прехвърля на това складово място какъв артикул стои. Тоест аз трябва да намеря този номер, примерно първия, измежду номерата в втората таблица и като резултат да върна това, което пише като описание на материал. Нали, бихме го правили подобно с VLOOKUP, само че при VLOOKUP имате изискване. Тая колона трябва да е преди колоната с името на артикула. Нали. Търсим подаден критерий и като резултат връщаме нещо друго от втората таблица. Където обаче, тук специфичното е, че има значение какъв тип връзка сме направили. Като видовете връзка ги избирате ето тук отдолу. Значи, командата merge ви отваря такъв прозорец, в който от първата падаща стрелка избирате една таблица, от втората падаща стрелка избирате втора таблица, маркирате си колоните, по които да прави матчинг, където му викаме. И следващото много важно нещо е да изберете типа на join, дето му викаме, което е join без T накрая. Тук от третата падаща стрелка имаме различни видове връзки, различни типове джойнове. Като по подразбиране е избрано left outer. Left outer ще рече всичко от първата таблица. И сега отивам на типовете други видове, които има там от дропдауна. Ще го видим след малко. Най-често използвания тип е left outer, който си е по подразбиране. Но другите са inner join, outer join, anti-join и cross join. Това са всички видове джойнове при работа с бази данни. Inner, outer, anti и cross join. Това са 4 основни вида. Outer има 3 подвида. Те се водят left, right и full. Антито има 2 подвида. Left и right. Другите са си по самички. И сега, в зависимост от типа на джойна, който сме избрали, може да очакваме различни резултати. Какви са резултатите, които можем да очакваме? Първият вариант е да изберете inner join. При inner join, нали, тук отдолу избирам падаща стрелка и избирам inner join. При inner join се използва в ситуация, в която, например, имам продукти, имам продажби и искам да видя кои продукти сме продавали. Тогава правя матчинг по номера на продукта. Това е първата таблица, си го представете, портфолио с продукти. Втората таблица са продажбите на всички продукти. И му казвам, намери номера на продукта от първата таблица, дали го има в номера с продажбите от втората таблица. И казвам, това трябва да бъде inner join.
което ще рече, ако този номер го има в продажбите, това означава, че този продукт сме го продавали. И идеята на inner е, дай ми списък с продукти, които са продавани. Това е грубата идея, нали? Следващия вид join, за който иде реч, е така наречения, аз тук съм го, ето го, left outer join. Това е по дефолтния join, за който става дума. Което ще рече, помнете, че left е винаги първо избраната таблица. От списъка с портфолио с продукти, като взема колоната с продуктите от първата таблица и го свържа с колоната с продажбите от втората таблица и са ме казали left outer join, ще рече, дай ми цялото портфолио, без значение дали е продавано или не, но като резултат срещу продуктите, които не са продавани, ето ви долу резултата как изглежда, запиши null стойност. Това ще рече, че този продукт не е продаван, както и тук надолу имаме още два подобни. Кога ползвам този вид join? Когато искате цялото портфолио с вашите продукти да е налично, без значение дали е продавано или не, но просто срещу непродаваните продукти отсреща ще седи null стойност. Докато в предходния вариант, inner join, за който говоря, тогава ще виждате само продуктите, които са продавани. Идеята е такава, тук искам само продукти, които са продавани, т.е. няма да виждате цялото портфолио, а ще виждате само тези, които са продавани. Т.е. част от продуктите няма да ги има. Докато в този вариант ще виждате всички продукти, без значение дали са продавани или не, но срещу тях ще седи null стойност за тези, които не са продавани. Сега, другия вид, който много често се ползва е left anti-join, което ми прави извадка на продуктите, които не са продавани. Пак имаме същата схема, пак имате първа таблица портфолио, втора таблица с продажби, но ако типа на join, който съм избрала е left anti, ще рече, дай ми само продуктите, които ги има в първата таблица, т.е. в портфолиото, но липсват във втората таблица, в продажбите, което ще рече списък с продукти, които не са продавани. Както вече споменах, на всичките, които коментирахме, имаме и обратното. Right outer join, right anti-join, защото зависи коя таблица сте избрали или като първа или като втора. И отделно имаме full join, който можем да го използваме в следния вариант. Ако имам едно портфолио, примерно с продукти за 2019 и друго портфолио с продукти за 2020, при full outer join ще виждате нова заявка, където ако един от номерата, да речем номер 2 от портфолиото за 2019 липсва в 2020, то тогава в новата заявка ще седи null. Аналогично, ако имаме нов продукт в 2020, пък го нямате в 2019, там пак ще седи null. Но комбинацията от всичките тези ще виждаме и едните, и другите, и после може да си направите общо портфолио за двете години в този формат. Последният тип join, който съществува, но няма да го видите в Power Query, а чисто в базите данни съществува, се нарича Cross Join. И при Cross Join той като цяло се използва само в IT сферата с цел да направят тест на сървърите, да видят доколко може да издържат сървърите. Като идеята е, че срещу всеки запис от една таблица се записват толкова пъти, колкото има записи във втората таблица и се получава една огромна таблица, която не ви препоръчвам да го правите, но чисто така информативно да знаете, че съществува този Cross Join. Сега, вършим ние работа, правим някакъв join, без значение какъв, left, right, mid и така нататък, след което резултата е винаги всичко от първата таблица и нова колона, която се генерира
благодарение на този join, на който от своя страна това, което виждате в момента, са имена на колони. Customer ID, Order Date и така нататък. И вижте, че по дефолт имаме такива стрелкички, подобни на обикновения филтър в Excel, но на тези, които са мърджнати, иконката е малко по-различна, малко е размазано тук, дали се вижда. Има една такава двупосочна, сочеща на две стрелка. Това винаги се получава от резултат при мърджа и въпросът е какво искаме да получим след този мърч. Може да искате да направите нова колона, което е все едно от втората таблица да дръпнем нова колона. Това е все едно да направите все едно VLOOKUP или XLOOKUP. Но може да решите да направите някаква агрегация, някаква калкулация, която е по-скоро като асоциация при sum, if и count, if функциите. Нали? И сега, ако ще вадим нова колона, то тогава трябва да сте избрали expand. Ако ще правите сметка, някаква калкулация, тогава трябва да сме избрали aggregate. И до тук с теорията да видим как става на живо и какво получаваме в резултат на тези мърджове. Стартирам Excel. Пуснете Excel. И сега ще направим връзка с нашата база данни, която е в папката Demo. Един път ще импортирам таблицата Sales и един път ще импортираме таблицата Product. В смисъл и двете наведнъж ще ги импортираме, разбира се, защото имаме тая възможност. Но може да си представите нещо като все едно правя връзка към две различни данни, нали, такива, които нямат нищо общо помежду си. Казваме Data, казваме Get Data или New Query, From Database, From Microsoft Access. Навигирайте до вашата база данни от папката Demo. Навигираме до папка Demo и навигираме до AW Sales базата. Намираме си тази база и казваме Import. След импортиране ще маркираме Product и Sales таблиците. За целта първо слагаме чекбокс на Select Multiple Items и хващате таблицата Product и таблицата Sales. Пак обръщам внимание, това са данни от една и съща база, но те могат да бъдат от два различни файла, се едно импортират. Маркирам ги. И казваме Transform Data. Сега тук предварително леко ще обработим табличките. Вляво би трябвало да виждате панела с query-тата и да виждате Product и под него да виждате Sales. Нали? Това са двете бази, които сме импортирали. Двете таблици, извинявайте. Сега, от първата таблица, която имаме, искам да оставя само първите 4 колони. Product ID, Product, Subcategory и категории. Само първите 4 колони маркираме от таблицата Product. И другите ги махаме, като кликнете с десен бутон върху заглавието на някой от маркираните и кажем Remove Other Columns. Оставихме само това, което имам нужда. След което директно избирате Sales командата, прощавайте, заявката. И от тази Sales
Искам да гледам само Product ID и Quantity. Тези две колони. Другите ги махам. За целта избирате Product ID, Quantity и казваме Remove Other Columns. Нали си представяте, това е таблица с продажби. Тук имахме за различни периоди. Всеки продукт може да се продава на различни периоди, по различно количество. А това продукт е нашето портфолио с продукти. И сега ще създадем нова заявка, която първо ще ми покаже кои са продаваните продукти и общото количество, което сме продавали по тези продукти. Както сме още в прозореца на Power Query, ще създадем новата чрез Merge. За целта минаваме през Home. По-вдясно имате една група Combine и там има едно Merge Query с падаща стрелка към него. Избираме падащата стрелка на Merge Query и му казваме Merge Query as New. Това ще ми създаде нова заявка. И виждаме, че по подразбиране ми предлага първата таблица да е продукт. Ето тук от списъка е избрано продукт. Втората падаща стрелка е празна, затова избирам от падащата стрелка Sales. Сега той, ако ви е предложил нещо друго, просто го променете. Нали? Отгоре продукт, отдолу Sales. След което избираме колоните, по които искаме да направи така нареченото на български матчинг, да ги съпостави. Ами то е ясно, това ни е продукт номера. Стъпвам в продукт ID-то от първата таблица и стъпваме в продукт ID-то от втората таблица. И избираме от дропдауна типа на връзката, типа на джойна, който искаме да се случи. И сега трябва да подберем правилния джойн. Тъй като искам списък с продуктите, които са продавани, т.е. който номер го има отгоре, трябва да го има и в продажбите, тогава джойна, който ни трябва, се казва inner. И там в скоби много хубаво пише Only Matching Rows. Та в случая избираме inner. И отдолу пише 250 съвпадения от общо 295. И аз казвам окей. И сега, вижте, създаде се нова заявка. Merge. Едно, така се казва. Която носи 4-те колони от таблицата с продуктите, плюс една нова колона, която е с сел, с продажбите. И вижте как изглеждат филтър стрелките на тези стандартните колони, а на новата колона е двупосочна, малко по-различна е от другите. И отделно иконката е, че това е таблица и надолу пише Table. И сега, избираме си филтър стрелката на тази последната колона и той ни дава две опции. Едната е Expand, а другата е Aggregate. Ако изберете Expand и, например, искам да гледам Quantity, таблицата с селса, продажбите, има 60 000 реда. Което означава, че срещу всеки продукт ще виждате толкова на брой записа, колкото той пъти се е продавал. Докато в нашата ситуация
По-правилният вариант е да търсим общото количество, което сме продали за този първия продукт, примерно, или за всички останали. Тогава логиката е, че не искате да експандвате, не правим VLOOKUP, а правиме sum if все едно. Тогава казвам агрегирай, стъпвам на aggregate. И намери сумата от количеството sum of quantity. Слагам чекбокс тук. И сега, ако застанете отгоре върху тази надпис sum of quantity, ще видите, че накрая имам още един дропдаун, с който мога да кажа и освен да намериш сумата, намери и средното количество, намери максималното количество, което е продадено. Всяка една агрегация ще ми създаде нова колона. И последното нещо, което искам да направя, нали, маркираме сума, average и максимум. И още нещо искам да направя. Кликаме тук, за да минимизирам този дропдаун. В момента колоната се казва Sales. Новите колони ще се казват сумата от количеството, средното от количеството и максималното от количеството. Но тук имате един чекбокс, който гласи Use Original Column Name as Prefix. Оригиналната колона се казва Sales. Ако този чекбокс го запазя, това означава, че новите колони ще се казват Sales, точка, сумата от количеството. Другата ще бъде Sales, точка, средното от количеството и така нататък. Аз обаче не искам да седи това Sales точка отпред пред името, затова махам чекбокса тук. За да си остане само сума от количеството, средно и максимум. И казваме ОК. И хоп, ето това ви е сума, средно, макс. Като резултата е точно 250 реда. За да видите това, ще преименуваме заявката тук, в полето Merge. Изтривам това Merge 1 и укращавам Inner. Inner, Join. Препоръчвам имената на заявките да ги пишете без интервали вътре в самото име. Не е драма, но е препоръчително. И запазвам този резултат. Close and Load to в обикновена екселска таблица на нов шит. Окей. Ето вижте какво имаме сега тук. Продукта, селса, Inner Join. И сега, ако стъпя на продукт, ще ми избере шита продукт. Ако стъпя на Sales, ще избере шита Sales. Да се замислим, имаме ли нужда от тези продукти Sales да ги виждаме листнати по някакъв начин в нашия екселски файл? Аз не бих искала. Бих искала да запазя само резултата, за да не ми товари файла. Просто ще запазя тези заявки, ще ги зареда само като конекция. И най-простият начин е просто да цъкнете с десен бутон на шита и да ги изтриете. Delete на шита, изтрива съдържанието, което виждате, но запазва конекцията. Delete на шита. Да, правя на селса и на продукта това, само инъра запазвам. По резултата, който получихме ето тук. Първият тип join, inner join. Втори тип сега ще разгледаме как се прави. Значи ще направя нов merge, този път обаче през Excel. Ще навигирам до merge командата през Excel, а не през Power Query, както направих преди малко. И стъпките са Data, Get Data,
Combine queries. Имаме merge команда. И сега искаме да гледаме цялото портфолио с продуктите и тези, които не сме продавали, нека да седи null стойност срещу тях. И сега вижте как по подразбиране той сега ми дава тази активната таблица Inner Join. Аз обаче го сменям. Първата таблица ми е важна. Портфолиото. Това е продукт. Втората таблица отново ще бъде Sales. Връзваме ги по същите неща, по Product ID. Стъпвам отгоре на Product ID, отдолу на Product ID. Типа на join ни е много важен тук. Избираме си имената на колоните, по които да ги връзваме. И типа на join ви е в случая left outer, което ще рече всичко от първата таблица. И казваме OK. Пак ни се отваря прозореца на Power Query. Ето ви отново същата колона. Този път ще агрегираме отново, като избера филтър стрелката на Sales колоната, последната. Пак стъпвам на Aggregate точката. Този път само сума ще намираме, да речем. Айде оставете го ето това сега отдолу да видите каква е разликата с предишните и текущите ситуация. Кажете OK. И ето сега вижте, новата колона вместо да се казва само Sum of Quantity, се казва Sum of Sales.Quantity. Ако бяхме махнали оня чекбокс, ще се казва само Sum of Quantity. И вижте как тук имаме null на втори, четвърти, пети. Това са продукти, които не сме продавали и съответно седи null стойност. Но пък винаги са ви целият набор от портфолио. И резултата е 295 реда. И тази заявка ще я кръстя left join. Left join. Окей, запазваме като таблица на нов sheet. Close and load to table на new worksheet. Ето виждаме сега тук празните. И броя на редовете е 295. Трети join по същия начин през Excel, Data, Get Data, Combine Queries, Merge. Сега искаме да видим кои са продуктите, които не са продавани. Продукти трябва. Това е списъка с продукти. И ние искаме да видим от тези продукти, кои не са продавани. Втората таблица е Sales вече. Връзваме ги по същото Product ID. И сега, кой join ми трябва тук? Left anti, ето това ви трябва. Left anti, редовете, които ги има в първата, но ги няма във втората. Нали? От портфолиото с продуктите ми извади само тези продукти, които не сме ги продавали. Затова е left anti. Rows only in first. Казвам OK. Тук няма каквото и да извадите, имайте предвид, че то е null. Няма какво да извадим. Затова тази стъпка expand не ми трябва. Даже може да изтриете цялата колона. Защото де-факто ние нямаме записи по втората таблица. Затова идва така. Тук може просто да изтриете, но името на заявката е left anti.
И този резултат го слагам в нов шит, в нова таблица. И имаме 45 продукта, които не сме продавали. И това са ни джойновете. Това са едно от основните неща, между другото. Append и join.